И така, твой ден продължава. Тома Биков от ГЕРБ СДС тук при мен. Здравейте, господин Биков. Здравейте. Започваме с вас разговора по няколко теми, свързани с бюджета, с блъсъците в така наречената сглобка на управлението в момента и вашата подкрепа, която давате за Продължаваме промяната, Демократична България. И ще стигнем до дерогацията, цялата тази тема с Лукойл. Преди това обаче ще прекъсна разговора, за да чуем Васил Терзиев, който встъпи в длъжност и в момента дава изявление пред медиите. Ефективно, вместо да изпадаме в политически дрязги и дръбнотемия. Тук, извинете малко. Първата задача, извън тези, които са заложени в програмата, тези, които са за тази седмица, е да се запознае с администрацията, да прекарам време с тях, да разбера какви са им проблемите, кои неща са най-неотложните, които е нужно да придвижим до края на годината, да започнем работа и подготовка по бюджета, да освободим паркинга пред Света Неделя. Това ще ви е първо. Това ще ни е една от първите. И да обявим началото на битката с вандализма, графитите, за да може нашият град да бъде доста по-чист, приветлив и да не изглежда по този начин. Да. Има още господин много какво да се направи. За вдигане на данъци. Не съм заговорил. Нещо заговорило се е, различно от заговорихте. Ще се вдигат ли данъците? Насякъде вече при новоизбраните кметове казват, няма да се вдигат. Ние го заявихме в кампанията, че първата и най-важна стъпка за нас е да спечелим доверието на софиянци. С наличния ресурс да покажем добро управление и в последствие вече тази тема, ако има нужда, следващите... Добре. Не, може ли само да отговоря преди да ми се зададе следващия въпрос? Добре, извинявам се. Да, интересен ще е денят и в общината днес в София, защото да, положиха клетва новоизбраните общински съветници. Голямата интрига обаче ще бъде кой ще бъде избран за поста председател на Общинския съвет. Борис Бонев е номинацията от най-голямата коалиция, тази на Продължаваме промяната, Демократична България и Спаси София. Групата на БСП ще издигне шефа на столичните социалисти Иван Таков. От ГЕРБ за сега не са обявили кандидат за поста, но не е ясно дали пък няма да подкрепят господин Бонев. Имате ли информация, господин Биков, за позицията на ГЕРБ в чисто местната власт? Защото господин Бонев си изрази собствената позиция. Това е позицията, аз я възприемам като позиция на Продължаваме промяната, Демократична България, че не желаят нашата подкрепа. Така че как да го подкрепим? Тоест по-скоро няма да го подкрепите. Е, какво да го направим? Добре. Да не говорим, че нямаме и голямо желание. За мен той е крайно неподходящ за тази позиция. Ние по-скоро смятам, че трябва да бъдем опозиция в този общински съвет. Така ни е отредил избирателя, така че не виждам и смисъл да предлагаме наш кандидат. Тези, които носят отговорността за управлението, си намерят подкрепа от другите леви партии. Доколкото виждам, те водят някакви задкулисни преговори с тях. Господин Бонев каза, че е говорил с тях. Не знам къде са говорили, как са говорили, но в техни ръце. Те първо ще разберем как ще се развие тази така наречена интрига. Междувременно още от изявлението днес на Васил Терзиев, като встъпил вече в длъжност кмет на София. В новините, уважаеми зрители, връщам се обаче тук към нашите теми, които да обсъдим господин Биков. Те касаят националната политика. И преди да стартираме по различните въпроси, да чуем вчера какво заяви Кирил Петков в предаването на Фокус при Лора Крумова, за да влезем вече в конкретика с отговорите на ГЕРБ и позициите ви по всички тези теми. Този бюджет, според мен, е много разумно направен. 12, както казах, 12 милиарда за инвестиции, 1 милиард за общините. Сега, за общините е много важно една практика, която се случваше в миналото, която няма да се случи в бъдещето, да се казват тези средства са за този кмет или тези средства са за онзи кмет. Не, напротив, ще има един фонд от 1 милиард. Всички кметове могат да си подават своите проекти. Те ще се оценяват кой проект дава най-високо качество на живот на гражданите в дадения град и броя на гражданите. И ще има един обективен начин тези средства да отиват в проектите, които са най-належащи. Първото нещо.
падане на дерогацията след 3 дни ще увеличи цената на дизела и на бензина със сигурност. Дори доклада, който се цитираше в Политико, казва, че може да се увеличи между 10 и 15%. Това е първото. Второто нещо. В момента влизат по 100 милиона данъчни приходи в бюджета. В момента, ако спрем дерогацията след 3 дни, тези данъчни постъпления няма да се случват. И третото, което казахме от самото начало, ние обаче сме абсолютно категорични, че това трябва да се случи в законовите рамки на Европейския съюз, така че ако има злоупотреби от Лукойл, аз съм сигурен, че българското правителство ще бъде много твърдо и с огромни наказания към тях. За срока на дерогацията, аз вярвам, че това, което гласувахме в ноември, беше добре. Ако колегите толкова много искат да я прекъснеме, Мария Габриел ще дойде като премиер само през март. Нека тогава тя поема отговорността. И така, Тома Биков от ГЕРБ СДС, отново го приветствам в студиото. Да започнем с бюджета, господин Биков. Там сте категорични, имахте и различни заседания на ръководните ви органи в партията. Бюджетът, основен препъни камък ли се оказва за подкрепа към продължаваме промяната Демократична България? Настоявате общините да имат ясно разписани средства, които да стигат до тях. Ами вие чухте какво каза и господин Петков. Има ги тия пари, ще се преценява кой проект е добър, кой е лош, и аз тук питам кой ще преценява. Кой? По критерии, спомена критерии. Кои критерии? Няма такива критерии. Кой ще тогава преценява? Асен Василев. Той ще преценява кое е хубаво, кое е лошо, кой проект е ефективен, кой проект не е ефективен. По негова лична преценка, така както той по принцип управлява държавата. Защото е управлява Асен Василев. Как е било до сега? Това е хубаво да го припомним. Защото да, Кирил Петков казва, фонд от 1 милиард лева, всяка община може да кандидатства с проект и да се отпускат средства. До сега как е било така? До сега, първо през последните 2-3 години, изобщо нямаше такива разходи. Проекти на общините... Има ли такъв фонд изобщо? Има, разбира се, че първо в бюджета се вписват определени проекти, които трябва да се осъществят. По наше време нас ни критикуваха, че преизпълняваме приходите и в края на годината с постановление на Министерски съвет се отпускаха целево, това е така наречената джипка, целево пари за общински проекти. Сега те предлагат нещо, което е по-скоро огледално на това, което ние правехме. Те преди да са преизпълнили приходите, вече са направили фонд, само че в този фонд още не са събрани парите. И ако случайно се съберат, господин Василев ще каже кое е хубаво и кое е лошо. Това предлагат те. Но това, дори това не е най-големия проблем на този бюджет. Непреклонни ли ще бъдете по отношение на бюджета и ще имате възможността сега да кажете къде са ви другите забележки? Ако не приемат вашите виждания и условия, защото така ги нарекохте условия за бюджета, наистина ли приключвате с глобката? Нашите условия не са някакви нещо, което е ексцентрично. Ние искаме нормализация на бюджетната политика на първо време. Когато запишеш някакви приходи, да бъде ясно, че това е точна прогноза, а не си ги написал, за да си натамениш там екселската таблица, накрая ти излезе на 3% дефицит, който се оказва единствения приоритет на този бюджет. 3% дефицит. И за да го постигнем в началото на годината, той трябва да бъде постигнат в края на годината, ние си натаманяваме приходите. От 33 милиарда данъчни приходи до година сме щели да съберем 41 милиарда, при положение, че тази година не можем да съберем в пълен размер данъчните приходи, които бяха предвидени юли месец. С 2,3 милиарда изостава господин Спецов и господин Асен Василев с събирането на тези данъчни приходи. Сега ние трябва да му повярваме, че до година той ще събере с 8 милиарда повече, отколкото тази година. При положение, че до година не се предвижда да има толкова висока инфлация, както тази година, и не се предвижда икономически растеж, който да направи така, че тези приходи да бъдат събрани. И за това моята прогноза е, че ако този бюджет бъде прият, аз ви гарантирам, че лятото ще имаме актуализация. Което за господин Василев е нормално. Той през 3 месеца... Последните години имахме такива актуализации. Ами да, защото нито веднъж не му се сбъднаха прогнозите и постоянно правим актуализация на бюджет. И пак, за да затворим темата и да обобщим, под риск ли е сглобката заради темата бюджет?
Реално погледнато. Няма, аз съм против тази дума с глобка да се употребя. Тя беше пусната в... Ама вие политиците измислихте... Не, ние политиците, госпожа Лена Бориславова така измисли. Да... За нея това е с глобка. Аз наричам това какво? Правителство на малцинството, което разчита на задкулисни договорки. Вие го подкрепяте обаче. Ние сме непрестанно търсени. Управленска програма, и в момента, законодателна плюс ротация. Ние сме непрестанно търсени в контраст с това, което се говори по телевизията от представители на Продължаваме промяната, колко са радикални. Сте търсени какво да си говорите? За задкулисни заговорки, пазарлъци. За какво? Както и колегите от ДПС. А вие в интересна истина на нас, поискахте да си говорите? Това, ако ще продължи по този начин това управление, аз го казвам на хората да го знаят. Така се случва. Ако искаме да бъде ясно управлението, да бъде ясно то за какво съществува, кой каква отговорност носи, как вървят тези преговори и така нататък, то трябва да има коалиционно споразумение. Това казва мас. Има някакъв текст, между както се прави навсякъде. Биков, който текст една... обаче, какво се случва с него? Еми в една голяма част не се изпълнява. Ама например... подписан ли е? Не. Нищо не е подписано. Подписана е тази програма, управленска излезе програма, която излезе информация, че има нещо разписано като коалиционно споразумение, което аз дори не знам в коя страна е. След като и вие не знаете, значи няма нищо. Ние сега да гадаем, имало ли разписано или нямало ли разписано. Да разбирам, че не изключвате все още да оттеглите подкрепата си към Продължаваме промяната, Демократична България. Ние много ясно казахме, че бюджетът в този вид не можем да го приемем. Защото и ако това не се не отговаря промени, на нашите разбирания за политиката. Си. Ние искаме реалистичен бюджет и в различните сектори поне този бюджет да има някакъв приоритет. Пак ви питам, кой е приоритета на бюджета, освен 3% не, дефицит? Не ме питайте, ами това е въпрос към тях. Само ще ви кажа, защото съм си казал навсякъде да го казвам, в културата доходите се замразяват. И те, между другото, са замразени вече няколко години. Там мина инфлация, мина какво ли не, 0%. Отиват вече на минимална работна заплата, защото се дига минималната работна заплата. Като говорим за неравенства. Ето ви неравенство. Библиотекари и музейни работници с висше образование видяхме ги работят... на протест на 1 ноември. Те ще протестират още. И аз ги призовавам да протестират. И аз ще протестирам с тях. Защото това не може да продължава по този начин повече. Парите това е наказание, култура, това култура, е декултуризация. Обаче, господин Биков, това не е проблем от сега. От много години, в години, дори в които вие сте управлявали, визирам не вас лично, а ГЕРБ. В години, в които ние сме управлявали бюджета... Също е имало проблеми. Винаги е имало политика по доходите в областта на културата. Съгласен съм, че не са били давани толкова пари, колкото е трябвало да се дават за култура и аз се надявам това да бъде преосмислено по принцип. Сега имате възможността да настоявате за това. Нула доходи и отдели от 28 милиона за дейности, представете си. Знаете ли какво означава това? Да ви кажа, ще ви дам пари да водите още едно предаване, ама няма да ви плащам. Това означава. Ще ви купя маса и камери, а вие водете. Защото трябва да сте на ентусиазъм. Защото това е някакво отмъщение по отношение на културата. Аз така го разбирам. Значи, не знам за какво мъсти господин Василев, но щом така казвате, го приема. Да и тук искам да направя приоритети. Едно уточнение. Така ли ще бъде за само пръв път, само да довърша, за пръв път от 2 години насам, Министерството на културата най-после започна да работи в някакъв нормален ритъм с нормален министър, който разбира от това. И аз очаквах, че това ще бъде стимулирано. Не, това е наказано. След като работите, няма да ви дам пари. Това ще бъде ли едно от вашите условия пред Продължаваме промяната, Демократична България като приоритет в бюджета, ми кажете? Аз лично говорих и с колегите и продължаваме нашите разговори вътре при нас. Ще настоявам да има не просто увеличение на доходите, да има просто един адекватен бюджет за култура, какъвто би могло да има. В какви рамки? Имате ли най-после число, да което може да посочите? Число, което може да посочите като бюджет за културата? Аз се надявах, септември месец го бях казал, около 250 милиона трябват, за да се нормализира ситуацията изобщо в културата. Тук даже не говорим за някакъв възход. А когато говорим за това, имайте предвид, че този сектор се подценява, но всички новини, които давате лоши в началото на емисиите си, убийства, катастрофи и всички останали, се дължат на декултуризацията на българската нация, маргинализирането на българската култура и се стига до тук.
Разбрах, господин Биков. Защото културата означава възпитание. Обобщавам, бюджетът определено ще бъде сериозен препъник камък за това да продължите да подкрепяте правителството, ако не бъдат изпълнени вашите условия и виждания по отношение на това какви средства да бъдат заделени за различните сектори. Напредва ни времето, затова малко по-близ да вървим. Падането на дерогацията ще повиши цената на дизела за българските потребители. 100 милиона данъчни приходи в бюджета влизат сега. Ако дерогацията падне, тези 100 милиона данъчни приходи няма да ги има. Това са аргументите на Кирил Петков. Продължаваме промяната по отношение на дерогацията. Ние за данъчните приходи разбрахме, че те не бяха внесени. Нямаше това писмо, което трябваше да напишат във връзка с промените в закона, който трябваше да им обложи свръхпечалбата. Така че не знам какви са му данъчните приходи, колкото до цената на бензина. Ние плащаме цена на бензина такава, каквато плащат всички държави, които не са на руски петрол. И на всичкото отгоре разбираме, че този руски петрол с него се правят далавери. А господин Петков започва да ми прилича на човек, който се държи като собственик на тая рафинерия или поне като бъдещ собственик. Така че той, ако е решил да си защитава там интереса по този начин, аз не мисля, че това е наш ангажимент. Има ли интерес в момента, който вие виждате на Кирил Петков в рафинерията? Не, аз казвам само, че нали, тази пламенна защита на мен не ми се струва адекватна. Защо сега? Да. Какъв е въпроса с Лукойл? Целта на тази дерогация беше ние да се снабдяваме с руски петрол, да се даде време на тази рафинерия да премине на друг петрол и в същото време да плащаме по-ниски цени. Сега се оказва, че Лукойл прави свръхпечалби с износ на нефтени продукти. Данъците му и свръхпечалбата му не се облага. И кой печели от цялата работа? И плащаме бензин, който е на цените на страни, които не зареждат руски петрол и няма дерогация. Какво би могло да бъде развитието на този казус, според вас? Защото политическото говорене е едно, работата на други институции е съвсем различно. Ами, развитието на този казус, в какъв смисъл развитието? Какво ще се случи? Защото политиците сега се сетиха, че има едни пари, които изтичат от джобовете на българските граждани. Ма не се сетиха сега, ние се сетихме преди една година и половина, само че никой не ни обръщаше внимание. Никой не ни питаше за никаква дерогация. Делян Добрев го смятаха за нещо фиксирано. На финала сме на нашия разговор. Това със сигурност ще претърпи развитие като тема в пленарната зала. В среда обаче първото, с което ще се захванете, въпреки че и дерогацията съм сигурна, че ще има своето място в дневния ви неформален ред в кулоарите като изявление, но първото по дневен ред е вота на недоверие. Категорични ли сте, че ще гласувате против вота на недоверие по отношение на отбранителната политика и националната сигурност? Вота на недоверие на БСП. Има такъв народ и Възраждане. Ами, аз не знам, госпожа Нинова не може да се научи на тия неща. Ние в 44-то Народно събрание преживяхме сигурно 16-17 вота. Тя има такъв маниер да внася вотове. В момента се обсъжда бюджета, виждате. Обсъждат се какви ли не теми. Те ни вкарват темата за националната сигурност, просто защото си решили преди две седмици, когато тя е била актуална. Това е техен избор. Този вот няма да мине, защото ние в момента имаме други разговори и други ангажименти. В момента, в който решим да свалим това правителство, защото то зависи от нас. И вчера чух господин Денков, че нямал началници, аз ще му кажа, че има началници. Кой? Тези, началник? Ами тези, които са го назначили там. Той отговори на господин Пеевски, че не е началник. Затова господин Пеевски да се разпорежи. Той господин да Пеевски може би му е началник, защото също гласува за него. Затова малко по-спокойно, ние сме там за да го контролираме. Защото парламента по конституция има контролиращи функции. А този, който те контролира, много често ти е началник. Затова малко да се успокои и да си мери приказките, защото няма да позволим. Затова имаме разделение на властите. Някой си мисли, че е голям началник. Изпълнителна, законодателна и съдебна власт. Нали да, така? Разделение и нашата власт. Изпълнителната власт си взима решения, които само изпълнителната власт може да вземе. А Народното събрание може да контролира. Може да контролира, да. Но и да може казва какво да се случва. И друго е ангажимент на изпълнителната власт е да приема законите, които правителството предлага. Факт. Така че те, ако искат да им се приемат законите, и все пак има разделение. Да помолят за подкрепа и да се съобразят с нашите желания. Защото
Иначе просто няма да получават подкрепа, ако искат да минат в някакъв друг режим, да се търсят подкрепа от някъде другаде. Финален въпрос. Прогнозата ви до ротацията март месец ще се стигне ли, когато Мария Габриел да поеме премиерския пост? Нека да видим как ще протекат тези разговори. Аз искам те да бъдат публични, а не пак да се водят по коридорите и по стаите. И после по телевизиите си говорим кой колко е остър срещу другия, пък иначе да правим пазарлъци. Аз мисля, че е време да се преосмисли това управление, защото твърдя, че то не е успешно. Преосмисли, но не то да... То може да няма алтернатива, както е очевидно. Идем на нови избори, вероятно ще постигнем същия резултат и едните и другите. Но това не означава, че правителството е добро. Това са две различни неща. Благодаря ви. Надявам все още не сте категоричен в отговора. Не, както виждате, ние ги предупреждаваме да променят този бюджет, защото по този начин ние не можем да носим отговорност за него. Разбрах. А те искат от нас да носим отговорност. Господин Биков, за съжаление, времето ни приключи. Имам още доста въпроси към вас, но ще ви очакваме отново в нашото студио или пък на включване от кулуарите, защото от сряда до петък имаме такива политически разговори от кулуарите на парламент с различните политически лица от парламентарните групи. Успешна седмица. Ще сряда, когато ще е и дискусията по вота на недоверие. Уважаеми зрители, реклама и очаквам политическите наблюдатели, с които да стъпим на политическия терен.